Няма да има евтина и скъпа тарифа за тока, обявиха от Енергийното министерство. Идеята тези, които ползват повече ток, да плащат на по-високи цени, се обсъждаше около година. Изявление по темата направи преди минути на летище София и министърът на енергетиката Росен Христов. Оттам включваме Мариана Турманова. Добър ден! Добър ден! Малко след като Служебното министерство на енергетиката предложи двойна тарифа за цената на тока за домакинствата, се отказа от идеята още преди обсъжданията. Предложението беше за таван от 800 кВт-часа през зимата и 300 през лятото, а над тях цената да бъде пазарна от дружествата. Днес обаче министърът на енергетиката Росен Христов заяви, че няма нужда от такава стъпка заради двойното поевтиняване на газа през последните месеци и цитирам политизирането на идеята. Нашите данни, включително от енергоразпределителните дружества, показват, че над 90% от населението не плаща, т.е. не консумира повече от 800 кВт-часа на месец. Но, тъй като няма нужда в момента да прилагаме някакви допълнителни мерки, а това беше един резервен буфер, няма да го внасяме, т.е. всичко се остава както е до момента. И няма да даваме съвети на политическите партии, по-скоро нашата експертиза се заключва до мащабни анализи и симулации, които сме правили на редица варианти как би реагирал пазара и какъв бил ефекта върху бюджета на най-различни мерки за компенсации.